Айде дай, върви натам да е. Върви към баба. Маркуча. Е, тук съм. Не по пътеката. Не върви натам. Е, тук, Боби, Боби. Ето тук поливай. Боби, не натам. Боби. Ето тук, Боби, тук поливай. Боби, не мести. Не, Маркуча. Маркуча ще падне вътре. Чакай. Айде. Тук, Боби. Ето тук. Не на пътеката, а на тревата. Ето тук, Боби. Боби, виж. Ето тук. Боби, виж къде е. Ето тук. Малко по-напред, натам. Тук. Да поливаме ги. За да порасне. Ау! Ох! Намокри ме! Боби, айде стига се, легави.